С заглавието, стойността на истината на Новия Завет, нека помислим колко важни и скъпоценни са съботният ден, пасхата и другите празници, които спазваме, в Небесното Царство. Нека отделим време, за да помислим по този въпрос заедно. Ако спазваме съботния ден, ще бъдем благословени, нали така? Някой знае ли колко струва тази благословия? Колкото и широко да разпервате ръцете си, за да изразите колко огромна ще бъде благословията, не можете напълно да оцените стойността на този ден. Нека го изчислим в пари. Колко струва според вас? Колко ценен е съботният ден, който полагаме всички усилия да спазваме с цялото си сърце, с душа и с ум. Не трябва ли да има причина да спазваме този съботен ден, въпреки десетките хиляди пречки, клевети и подигравки? Какво ще кажете за 10 милиарда лева? Какво ще кажете за 100 милиарда лева? Какво идва след 100 милиарда? Един трилион. Какво е по-голямо от трилион? Ако кажем, ако спазваме тази истина, тя ще струва десетки трилиони лева в Небесното царство, можем да добием груба представа колко голяма е стойността. Обаче стойността на един трилион лева тук на Земята е нищо на небето. Тъй като съботният ден има такава огромна стойност, всички светии на ранната църква запазили вярата си до край, въпреки че станали храна за лъвове. Те са се опитали да предадат това на нас, които живеем в настоящата епоха. Стойността му не може да бъде превърната в никакви мерни единици. В него има толкова дълбок смисъл. Ето защо Бог положил всички усилия да удостои Своите деца с този ценен нов завет, дори с цената на собствения си живот. Този ден има толкова огромна стойност в духовния свят. Нека видим книгата 2 Коринтяни 4 глава 16 стих. За това ние не се обесърчаваме, но ако и да тлее външният наш човек, пак вътрешният всеки ден се обновява. Защото нашата временна лека скърп ни спечалва вечна слава, която далече превишава. Като не гледаме на видимото, а на невидимото, защото видимото е временно, а невидимото – вечно. Разглеждайки стойността на съботния ден и пасхата в духовния свят, трябва да ценим всеки един празник и истината на Новия завет. Необходимо е да мислим, Бог е работил толкова усърдно дори до смърт, проливайки кръвта си, за да даде тази истина на децата си, които Той обича най-много. Трябва да помислим по този въпрос. Библията ни просветлява относно неговата стойност. Видимото е временно, но невидимото е вечно. Сион наистина е изпълнен с безброй ценни съкровища. Всичко е толкова ценно. Всичко е шедьовър и нищо не е безполезно.